И здравейте, хора! Ето, че днес пропадам. Това мога да го кажа със сигурност. Отново, само искам да кажа, че отново се включвам. Този път не е чак на края на деня, въпреки че пак е тъмно, очевидно. Допреди малко пак бях да тичам отново, пак същата ден, естествено. Сега обаче не се прибирам. В смисъл, в момента се вървя към нас, отивам в нас. Взимам си до Ратенска. Чай, че съм в тъмницата. Взимам си до Ратенска и отивам на фитнес. Защото, да, знаеш, ще си кажете, то нали има пътеки в фитнес или някакви такива неща. Да, но просто аз не обичам, както съм казал и предните пъти в клиповете, просто аз не обичам пътеките. Наистина пътеките не ми харесват. Просто навънка си е до работа и сега ще съм много добре. В сравнение, докато съм на пътеката, нали пак се изморявам, но съм бил в някаква тъмнина, в някаква дuro си беше. Нали, сега измръзнах стана накрая вече. Точно съм в последните метри, в които се прибирам към нас, е мега студ в момента. В смисъл, не си мислете, че аз, защото сигурно изглеждам се едно ми е мега топло в момента. Отново ми чуди, искам да кажа, че се изпотих мега много. Сега не си рече вече, най-вероятно, защото минаха 15 минути, примерно, откакто се качих в рейса и се за към нас. Слава Богу, успях да го хвана веднага, което беше добре, че не трябваше да седя навънка на студа, защото с мокрия гръб знаем какво може да се случи. Трябваше но то именно за това сега отивам да се преобреча. И като се преобреча, ще трябва да ходя, ще трябва да си хващам 413, зависи, надявам се да успея да го хвана веднага, защото наистина нямам много. В смисъл, не че нямам време, но не че имам нещо да бързам много. Нали, днеска, само искам да ви кажа, че нали, днеска е петък. Добре, очевидно утре е събота, но трябва, утре вместо сме почивка, ще имаме ерекции, което е супер, много приятно. Как? Ще имаме ерекции утре, поне от 10 часа, нали, не е от най-ранното възможно време, но все пак е най-тъпото нещо, просто утре трябва да ходя на ерекции. И заради това сега не мога да съм... Ако утре не бях на ерекции, буквално щях да седя. Нямаше да ми е проблем, примерно в 11 да се прибрах в такова, но сега просто искам пак да се наспя и затова трябва да се прибра малко по-рано. Всъщност, това. Утре сме от 10 до 2 някъде. Да, до 2 казаха, че ни пуснат, което е голям говорене. До 2 часа някъде ще рекците, което е супер. Така че, да. Аз после ще се включа пак. Ще направя... ще ви звънна пак. после като светлината. Добре. Като се връщам после, като съм готов с фитнеса, ще се включа пак да ви кажа какво е станало. Тегло ли е било. Сигурен съм, че ще е много тегло. Аз мисля да е пак половин час тренировка, някъде не повече. Защото наистина искам да се прибирам вече. Наистина. Сам знам дали как се прибира, как ще искам да излеза пак навънка, но ще видим. А с вас ще се видим след малко. Айде! Бам! Ето ме отново. Още по-припадна от по-рано, направо вече дори не мога да говоря, толкова ми е. И ми толкова гадно, в смисъл накрая ми стана вече толкова тегаво и толкова назор, защото трябва да си хващам и рейса са. И не мога да си почина, не мога такова. Даже директно газ. И така, много тегаво. Много тегав край на деня. Мисля, много зор такъв направо ми е. Много ме такива зорове. Да не мога да... И голямо квичана обаче тук. Няма как. Минаваме покрай някакъв партибус, мисля, че предполагам, че мен ме чака този партибус. Сега ще го видите. Отвътре между другото и яко музика се чува, чуете. Не знам в тези музики какво става, но явно е за мен дошъл. Сега вече се прибирам наистина окончателно. Вече нямам друго какво да правя най-сетне. Нямам търпение да се прибера, да се изкъпя, да ям. Ще кажа и да си лягам, но това естествено, както знаете, няма как да се случи. Не без да съм си прегрял нещата. Не без да съм направил и големи погреди. Играч. Бати трагедията. Искам да ви кажа, че правих упражнения за ръце главно, отново, както винаги. За ръце, за трицепс. Възвучи се едно и имам някакъв трицепс, няма проблем. Някакъв кост там, се правя на че имам трицепс, няма проблем. И за корем. Чайте, че тук някакви пак на пешеходните пътеки, знаете аз колко обожавам пешеходните, добре, този път няма никой. И за корем този път успях да направя, защото предния път нямаше кога и не успях. Но и тук нормална светлина е бас за влогване, браво, супер, и сега отивам в тъмницата, yes. Това ще бъде това клипче. Май направо ще припадна наистина и ръцете ме заборяха вече яко. Едва ми се движа. Искам да ви кажа, че във фитнеса между другото беше доста празно. Беше много приятно за трениране точно сега. Пак имаше някакви батки. Естествено, не беше такава лудница.
бяхме примерно 10 човека в фитнеса максимум и това вече почти всички се тръгваха, аз затова обожавам да идвам. Тя тече ръката. Аз затова обожавам да идвам толкова късно вечер. Според мен не е някакво мега късно, но сред 9 часа, когато ходите на фитнес, е най-добре. Просто тогава е най-празно. Между според мен това е най-приятното време за трениране. Не знам. Аз през деня не съм толкова мотивиран да тренирам, колкото късно вечер. Не знам, защото някакси като е вечер, е минал деня и в зависимост от това как ми е минал деня, примерно ако е бил супер както днешния, и почти всеки, като е минал супер деня, след това съм надъхан и тук съм много мотивиран, наистина. Буквално ми се правят всякакви упражнения, не ме мързи особено днес, защото издумках един дюнер. Ей, голяма светлина. Издумках един дюнер днеска, огромен, всъщност дюнер и половина. Пържени картофи ми се даваха, пих там някакви работи, направо се освиних, това ядох и сладолед. И някакси след като правя такива неща, нали, очевидно, че не съм някакъв дебелак, но по принцип, като ги направя такива неща, тук на хубавата светлина, чайте. Но по принцип, след като съм мял толкова много, ми се иска просто да тренирам, защото след това се чувствам, мършах да падна, защото след това се чувствам някакво много по-добре, в момента се чувствам много добре. Вече съм зареден с енергия и съм готов. Ще кажа за останалата част от деня, ама то деня свърши, но да. Това е за останалата част от вечерта. Ръката ми. Добре, това беше това клипче, завършим на тази светлина и по следващия път. Айде, че нямам ръце.